Важното е другите и те да не могат да играят. Освен ние, ама и те. Така. 5-2000, кой играе с 5-2000, брат? Дори не знам кой. Така, обаче не даваха 16 бона да взема да се охарчат нещо. Ти купаеш, ме? Нищо е. Виждам. А? А и тука на работа върша нещо. Или да почнем да ги късаме сега. Стоп! Почва да, не е ли уормов, бе? Уормов е, бе? Тома страс. И... Ай, къде ръсваме? Да бъдем културни. И горе? Аудо. Ти не ръж, брат. Да, тук е по-готин. Много шик. Умрях. Браво е! Идва. Това момченце къде отива? Там искам да разбери къде отива. Мега с чефа. Купувам тук някаква обитащина. Пак ще минем там. Дай! Аааа, пожнах се сам. Много. Мапата, брат. Ти не е мъртъв. Презареждам, браво. Хе-хе-хе. Той къде е тръгнал това, момченце? Аз ще я взема с помпа, брат. Тя по-скъпа от моето оръжие. Ай, сега тихо от другата страна. Тихо. Да, бейтим. Чай ще ги бейтим. Дай мини отгоре, аз ще ги бейтна сам. Колко са такова, че ще сме там. Паните, хвали, хвали, хвали. Ти мини от тяхната база, аз минавам тук. Виж този дикой как ги излъга, брат. Къде? Бахте как чакалиш и кучето на Еслема, брат. Има смок. Може да го използваш. Хвам пай. Бах ти шефа. Аааа, съм виждах! Не! Ай, къс съм бавен. Нищо е, бях с оръжието от втория рунд. А тото и беше третия рунд. Как съм го с оръжието? Върти го! Да, тъпо ти го! Къде минаваме? Аре, отгоре, я съм дъх. Заплашвам. Ти вече не знаят, ти вече някой да ще. Е, давай, ама като чуй брат да дойдеш до него. Аз го чувам, че те идват. Добре, дай. Че
Чакай сега, аз ще пикна първи, чакай. Ти ли стреляш? Да. И то със палата не да стреля, бе. Де я знам, ти може да не взели... Ей, чакай, че може да стреля. Браво. Другия е нацелен. Добре. Ето го къде е. Мъртъв. Хайде. Сега ще скочим, ще скочим. А, ти може да разглеждаш молотова 2001 година. Което и някаква ракия ли? Плащам, да. Плащам, да, браво. Где стана? Ако не гледах... Ух, ти май не се запалих, ето. Чакай. Аз там че ще излахва някъде. Патихме го да спи. Карах му я в краката ми го. Айде. Бах, шефа, брат. Значи разликата между той да играе на лаптопа и той да играе на компа, брат. Най-доброто. Сега ще мина отдолу. Ти без ти сам ги попиляваш. Къде, къде, къде? А, взихам бъл. Е, взя ли как взех? Мега пръст, ни не очакваха да дойдем от две различни страни. Ай, сега ще им от една. От една различна страна? Да. Яй, яй. Ама аз шифтваме. Чувам, чувам, чувам. О, че ме наби бала. Не. Зад мен е ли бе? Да, ще минаваме от другата страна, защото сме по-силни там. О, последния... Девете, къде искаш минава от тъсва? Ай, аз ще минава от тъсва, са бе, пенцик. Със слончето. Слона, брат. Няма по-добре от слона. Много си ми отпрепам. Чай, че малко да не говори. Що не лади? Там ли? Виждаш ли го? Добре, добре, стой там. Стой. Не можа да си кажа да стоиш, ей. Аз го флашнах мега мощно, че той не спера на бе. Флашинг. Пистолети граната взем. Гранатата. Мятам я. Двамата ли са там? И двамата са там, ама трябва да съм ги с наточил с граната. То с как мога би толкова сбързо, брат? Айде, аз пак какво там. Колко път взема снайпер, тъй че споко. Аз мисля, че двамата ще дойдат там. Но и мини, ти гледай от едната страна. Аз няма се оставя да ме убият. Така как. Колко няма се оставя? Ма гледай, гледай там от другата страна. Колко там долу, че ме изцепят.
Dwa Telsta. Mnie sama na głowa wdziach. Nas byłby chyba na spoko. O, bomba ta jest tam, ty czy Toresie tam. Dobra, wskażę, czy da ma optyka na samą botnatę. A dzisiaj bomba taka jest tam. Dobra. Z Krisa położą to obiad, brat. Dobra, ale ja się gledam od drugą to stronę, brat. Cię spiec skurwa. Tam, od nasza baza, moja. Nasza? Da, nasza baza. A da, my jesteśmy dwójki. Cena bitwa, brat. Nie zamknął się na bitwę. Da, bez, sigurno. Bejt kebab napravi to, ale. A brat, 20 sekund ima podbre, bere. To няма да може да отиде да вземе да е понт ни да такова. Само избягай, просто избягай. Ето ще се убил. Да не го взема галила му. Ай. С какво го сменяме? С Е? Да. Да мори, но. Ти МП9, що не работиш? 17 кюем. Няма малко и работи. Опа, един само. Двама. Един ще ходят само там, брат. Добре, сега аз идвам те. Връщвам ги сега до другата страна, дето... Ха, здесь си дефюз кеп. Ти ли ще гледаш там? Аз от съм нагал за... Не сега няма дуят. А, хвърлиха нещо. При тебе са, нали? Да. Ето, казах ти, брат. Тих, тих. Ти гледа оттам. Опа! Кой завършва играта? Играта е много. Много сме добри, супер, ти много добри.